На летището съм, но реших да седна, защото опашката е супер дълга. Ако се чудите защо съм в Истанбул, ами защото исках да видя летището, понеже не бях ходила, но не го видях, защото изпусках полета. И след като пътувах цяла нощ, кацнах в 7 сутринта, прибрах се, буквално изкъпах се и заспах за може би 3 часа и станах и излезнах, отидох на разходка. Реших да посетя няколко от 5-звездните хотели. Ето това е тоалетната в 5-звезден хотел. В момента съм се запътила към един от новопостроените стадиони за световното първенство, което се проведе по футбол. Много е готин, но стигнахме и то вече беше тъмно, честно казано. Но поне отново успях да го заснема и изглежда много добре. Цялото време има музика на тази улица. И това е Aspire Park, който е огромен. Огромен. Това е едната част от едната страна. Там има баири. То не се вижда от тук, но ето от там започва една огромна ограда, която продължава до ето тук. И напред страшно много, това е една огромна къща. Бих казала имение. Ето това е тартан. И целият парк е в тартан и хората бягат тук. Толкова е меко, даже по-меко от настилката на Васил Левски. Ето го и стадиона, на който се проведе световното в Доха през 2019, националния стадион. Това е един от входовете само, де. Гейт 13. В България, ако се построи такъв стадион, не знам.
спортна болница. Кога ли ние в България ще имаме такова нещо? Топ оборудване вътре, всичко е последен писък на модата. Перлата е изкуствен остров, разположен край бреговете на Доха. Интересен факт е, че това е първото място, където чужденците могат да закупят апартаменти, всъщност да имат своя собственост. Разполага с пристанище, има най-различни заведения. Брутални тоалетни. Това е метрото. Разбира се, няма никакви хора. Това е, ако си Golden клуб. И по този начин изглежда първа класа. Хората, които са си закупили такъв билет, се возят в тази част на метрото. Това е за стандартно возене. То натам няма ли? Ето го натам. Така, на тази спирка имаме малко повече хора, защото сме близо до Villaggio Mall. Това отново е за стандартно возене. Това е за Family. И това е за Family. Ето. Е така. Вижда ли се? Вижда се. И това е за златно возене, така да го нарека. Ако скоро ви предстои пътуване до Доха, със сигурност ви препоръчвам да се възползвате от метрото, тъй като е изключително достъпно и лесно. Цената за еднократно пътуване е 2 реала, което е 1 левче. Има и карти, дневни, месечни, така че според това колко време ще останете в Доха, може да изберете най-добрия вариант за вас. А сега продължаваме към Националния музей в Катар. Следващата спирка ще бъде Музеят на ислямското изкуство. Hello! Това е следобедната разходка на камилите. Тук ги разхождат всеки ден, всеки следобед пред президентството.
чаши за чай или кафе, нищо, че не пия. Обръщам да погледна колко струва. 500 реала. 250 лева. Но е много хубаво. И последната спирка беше състезанието по художествена гимнастика. За първи път гледам гимнастика на живо. Беше много интересно и вълнуващо. Това е за сега. В следващия влог ще кача още интересни неща от Доха. Чао!